Кой сънува моя живот? На Георги Рупчев. Над кофи за буклук, над пусти кални тротуари, над мъката безпаметна на този полунощен град, над мъката се спуска древен вятър и довява на надеждата студените кристали. Идват снеговете, тракат тъмните витрини срещу вятъра и съска синя змийската реклама над аптеката. Хипнотизираме. Хипнотизираме сияйната змия на времето. Парализираме времето, което ни лекува и убива. Виждам, горе в планината грее преспа. Тътнат тъмни пориви на вятъра, лисици вият, светят жълти павилиони. В преспата зеят пори, зреят бездните на вцепененото съзнание. Аз виждам и се смея. Срещу снеговете, срещу ледения вятър, който насълзява изкълваните очи, се смея. Зная, че тревата спи и чака, стоплена под снеговете. Знай, когато обсъдят челото и 40 зими, вятърът на зимата е знак, че скоро, много скоро, върху кухият ти череп ще расте тревата, живата, отровната трева. Снеговете носят дъх на лято и надежда. Дъх на искана, изгубена любов. Лятната трева дъхти на сняг и пустота. И какво тогава ни остава, освен отново да чакаме зимата? Защото целта е в самото чакане. Защото обещаното блаженство е в самата мъка. Защото Бог съществува само в нашата вяра, че съществува. Аз чакам, без да знам кого. Аз виждам и не разбирам. Животът може би наистина е сън. Но кой така тревожно сънува моя живот?